Историята е като малка вълшебна приказка, която ни разказва за нещо, което се е случило. Тя може да бъде за хора, животни или дори за измислени същества. Историята е ред от събития, които са свързани едно с друго, като маниста на герданче. Може да е смешна, тъжна, страшна или вълнуваща. Когато слушаш или четеш история, ти сякаш пътуваш в друг свят, за да видиш какво се случва там. Но тя може да бъде не само за приказки или измислици, а за това, което наистина се е случило. Това може да бъде историята на един човек, на една държава, на света или дори на природата. Историята ни показва какво е станало преди нас, кой е живял, какво е направил, какво е създал. Тя ни помага да разберем защо нещата днес са такива, каквито са, и ни учи на уроци от миналото. Това е начин да си спомним, да научим и да се вдъхновим. А знаете ли кой е Андон Батуров? Каква е неговата история? И още куп въпроси, на които ще намерите отговорите днес. Ако трябваше да ви разкажем с едно изречение кой е господин Батуров, щеше да звучи така. Андон Батуров е български родолюбец, създал уникално място за почивка, забавления и приключения в прекрасните Родопи. Но не, днес ще ви разкажем една история. История за създаването на нещо огромно. История за избора да оставиш града в миналото си и да започнеш от нулата в необятните Родопи. Историята на българина оставил града и създал ранчо Диви Родопи. Аз не съм човек, който пише с 2 реда и отговаря с емотиконки. Бих се радвал да запаля и мотивирам повече хора с моя пример. Ето и моята история. Здравейте на всички! Доста често, влизайки в групата, чета постове за хора, които събират идеи и смелост, за да се завърнат на село. Аз избрах спокойния начин на живот в планината, заменяйки града, и си мисля, че това е един от най-добрите ми избори. Ще разкажа моята история накратко. На някой може да му е интересна и мотивираща, така че да е от помощ. В началото ще добавя, че никога не съм мислил, че ще направя такава трансформация. Израснал съм в средно голям град и почти никакъв допир до сегашния ми живот. На 24 години, когато завърших висшето си образование, направих първата си фирма за метални изделия. Правихме врати, огради и неща от този тип. За няколко години доста напреднахме. Доста неща научих и усъвършенствах. И след това се насочих към ръчното ковано желязо. Този тип изделия бяха и са скъпи за българския пазар и много търсени. След време взехме да изнасяме и за Германия. На пръв поглед всичко вървеше по мед и масло, но само на пръв поглед. Многото пари не можеха да компенсират стреса, който работата ми причиняваше. Забързания начин на живот и постоянната умора ме доведоха до състояния, сериозно застрашаващи здравето ми. Във всеки един момент на деня мозъка ми беше заед с обмислене на нов план за работа, възмятане на това, откъде имам да давам пари и откъде имам да вземам. Стигна се до там, че дори когато спях, взех да сънувам, че работя. Имах период от 5 пълни години, в които нямах нито един почивен ден. Парадоксът пък беше следния. Накрая усетих, че много сериозно се изкапвам в здравето и всъщност това не е мечтания живот и си дадох един почивен ден. Наспах се на сутринта и просто не се сещам нищо, което да правя. И в почивния си ден отидох пак на работа.
Положението се промени коренно, когато реших да си сложа рязък край на този живот и да дойда в планината. За кратко време всичко си дойде по местата. Започнах с малка конна база, след това взех да стопанисвам един запустял хотел, сега направих спортна зала, въжен парк с въжена градина, пуснах и една къща за гости, но изцяло различно от масовия туризъм и концепция. Стягам и още две. Накупих и разни ливади, скоро ще измисля и приложение за тях. Бях се насочил към кошери, апитерапия, но ще дойде време и за това. Бях решил да си гледам супер качествено месо и мляко и това доведе да имам 2 крави и 6 телета. Мислех да увелича бройката, но приятелката ми забременя, а и това съчетано с грижи за 11 коня, хотелче и други мои страсти, наистина ме изморяваше. Сега имаме детски лагери, които правим цяло лято в ранчото и отново ще се насоча към развитието на някои недовършени мои идеи. Ако тук има хора, които правят нещо подобно в тези сфери, или други, за които моите са и техни мечти, ще е хубаво да отменим опит. Искам да продължавам да разширявам ранчото. Общо взето много задачи, а в повечето случаи сме аз и 1-2 помощника. Като за финал мога да ви кажа, не се страхувайте да направите рязка промяна. Ако сегашният ви живот ви изтощава, намерете баланс, следвайте мечтите си и бъдете смели. Промяната може да донесе спокойствие и нови възможности. Това е. Успех на всички! Благодарим ви, че останахте до край. Може да ни подкрепите, като споделите това видео с приятели и ни последвате. А ако желаете да прекарате страхотен уикенд в Родопите, в компанията на куп приключения, традиционна българска кухня и много забавления за малки и големи, може да направите резервация на сайта ни или като позвоните на телефонния номер. До скоро!